познават най-вече по кръволичните от града. Мишмаш фест, Стрит мюзик фест, форум за женско здраве, фундация Побителките и толкова. Това събитие тук, този форум е една много отдавнашна наша идея, която от няколко години модифицираме, непрекъснато се опитваме да осъществим по един или по друг начин. Градски герои е име на една рубрика в... Вие чувате ли ме така, защото аз говоря без микрофон? Добре ли е така? Да. Добре. Градски герой е една рубрика в момичетата от града, която преди много години създадохме и в която представяхме хора, които имат какво да кажат и да направят, за да променят средата в нашия град. Активисти, артисти, творци, културни предприемачи. Това е една дума, която научихме скоро, но която може би най-много се доближава до това, което мнозина от нас правят, а именно създават един творчески или културен продукт и сами се опитват да достигнат до публики, сами или разбира се с някаква помощ, институционална, приятелска, гражданска, да достигнат до широка или не толкова широка публика. Когато решихме да направим подобно събитие за обмяна на опит, на смислени идеи за градската среда, името градски герой ни дойде по естествен път, защото вече, нали, както казах, ние години наред бяхме работили в тази територия и всъщност по някакъв така естествен път стигнахме до това, че събрахме тези две концепции за градските герои, за хората, които променят средата, в която живеем, и за това да ги съберем на едно място и те да си кажат някакви неща, които, надяваме се, ще бъдат смислени за тях. Срещнахме миналата година институционална подкрепа от програма Култура на Столична община, които специално създадоха една програма за насърчаване на творческата и културната общност. И всъщност по този начин не успяхме да осъществим това събитие. Това, което реално искаме да кажем от самото начало е, че делото на давещите се е дело на самите давещи се. Естествено, ние имаме много какво да кажем на институциите, на Министерство на културата, на Столична община, на всички колеги, но истината е, че първата и най-основна задача, която стои пред нас е ние сами да успеем да стигнем до най-правилните начини и да имаме достатъчно силна мотивация, вяра в идеята си, вяра в това, което искаме да направим и да си пробием път. Така че всъщност това събитие, първото, надявам се, от една поредица събития, форуми, в които да можем да осъществим този обмен на идеи. Естествено, започваме в един по-малък формат, като за първи път, но всички тези презентации, лекции, дискусии днес ще бъдат записвани. Надяваме се след това да можете да ги разпространите и до хора, които днес не са били тук и да ги гледат онлайн. Започваме с една анкета, която направихме. Може ли само малко по-време? Една анкета, която направихме през септември-октомври тази година за нуждите и нагласите на културните предприемачи, независимите артисти, която срещна така вниманието и интереса на 31 човека, които са отговорили в нея. На пръв поглед това може би се види малко, обаче аз ще ви прочета проектите, с които тези хора се гордеят и това ще ви покаже, че те съвсем не са случайни. Сред проектите, които те са споменали като повод за гордост, са следните кампании. Помисли преди да натиснеш Send, социална кампания срещу онлайн насилието, реализирана с район Слатина и след това станала национална. София Summer Fest, летен фестивал за кино, музика и култура на открито. Приятно ми идва театрален моноспектакъл с лична и социална тематика. Свободно падащи истории, авторски спектакъл с фокус върху човешките преживявания. Червена звезда, блок 18, моноспектакъл за паметта, семейството и прехода.
Сантиментариум, фотографска изложба в Софийска градска художествена галерия, Цирколюция, международен фестивал за съвременен и социален цирк, Метрополис, дългогодишен проект за електронна музика и градска култура, на 30 години ще направят през 26-та година, ретро кино, филмови събития с класически прожекции, сцена за млади музиканти, обединяващи поколения, възстановяването на лятната естрада в Борисовата градина, инициатива за съживяване на изгорялата сцена в Борисовата градина, Пилето керамично ателие и магазини, керамична къща Пилето, нов проект за културно образование, образователно пространство в село Свежен, Shapeshift фестивал, фестивал за мястото на технологиите в нашия живот и изложби на съвременно изкуство с международно участие, Мишмаш фест, Стрит мюзик фест, Коридорът театрален спектакъл с философски екзистенциален фокус, Съзвездие камерна пиеса за връзките и изборите в човешките отношения, Лека нощ мамо, класически психологически спектакъл за отношенията майка-дъщеря, Персона, плейбек, театър, интерактивен формат, в който актьорите импровизират по истории на публиката, Дневникът на един луд, сценична адаптация по Гогол с модерен прочит, Анна непоправимата, авторски спектакъл Лозана Политковская с дискусионен елемент след представлението, The Fabric of Place, артистичен проект за връзката между място, общност и идентичност, Езерото в дружба, квартален проект в участие на местната общност, пример за колективно творчество, Остава, емблематична българска група с 30 годишна активност, Феята от захарницата, поредица от детски книжки, станали любими на цяло едно поколение. Така че сами може да видите, всъщност, вероятно се сещате и кои са хората, които стоят зад отговорите в тази анкета. Те са различни по своята същност, като преобладават най-вече независимите артисти и творци. На второ място са културните предприемачи, след това имаме представители на различни други събития, но това, което е много важно да уточним от самото начало на днешния ден е, че много често артиста и твореца се превръщат в културен предприемач, т.е. това, че ти създаваш културен продукт, много често те предизвиква да минеш целия път до край и всъщност да продължиш и с това, че всъщност предприемаш действията необходими да реализираш този продукт като продуцент, като комуникации, пиар, писане на проекти, осъществяване на цялата дейност, отчетност, изобщо доста една такава дейност, която изобщо не е присъща, да речем, поначало на независимите артисти и творци. Така че участниците всъщност за нас е доста представителна извадка на това, което бихме искали да покажем като картинка днес. Повечето от тях се занимават дългосрочно с тази дейност, повече от 7 години. Преобладават, както чухте, утвърдени професионалисти, а не начинаещи такива, което може би трябва да променим в някои от следващите издания, да включим и по-млади колеги. Много интересно е тук анализа на това как работят хората. Обикновено в най-голямата степен става въпрос за малки екипи, които са гъвкави, структури, които се появяват адхок, когато е необходимо. Голяма част от тях, вие знаете, вероятно са хора, които на практика сформират екипа само кампанийно, когато има нужда от реализацията на даден проект. Много рядко е това тези екипи да са на постоянна заетост и да работят и да оперират целогодишно. Основните публики, това синьото е широка публика, 83,9%. Младите хора и професионалната общност и семействата са така по-малко представени. Това е един много интересен момент. Това е каква оценка си поставят хората на своите способности. Всички са много добри в планирането. Само една секунда. Оценка 3 всъщност е много добре. Това е най-високата степен на самооценка. Синьото е най-недостатъчни възможности. Тоест, веднага може да видите, че сме добри в стратегическо планиране, в организация, в достъп, изграждане на публики, маркетинг, комуникация, дигитални умения, управление на хора. Не сме добри обаче в какво? В разработване на проекти и финансово управление не сме чак толкова добри, затова ще става много дума днес.
Да, това е вече компетенциите, ви разказах. В общи линии най-висока оценка хората средно аритметично си дават на маркетинг, комуникация, организация и, както казах, най-ниски на проекти и финансово управление на проекти. Как най-често достигате до своята публика? Тук е повече от ясно, че най-лесно достигаме до публики чрез социалните мрежи. Добре, че са те. В общи линии се оказва, че най-малко разчитаме на традиционни медии. Те са много важни за цялата ни общност, затова днес направихме и журналистически панел, в който колегите журналисти от така доста изявени медии с профил култура и изобщо с силни рубрики, представяне на тази тематика, ще ни кажат как всъщност да влизаме в техния дневен ред, защото общо взето излиза, че комуникациите се дължат най-вече на личната дигитална активност на организаторите на събития, което малко или много така предизвиква една немалка компетенция първо в тези социални мрежи, защото те се развиват, както знаете, все по-бързо и все по-специализирани умения се изискват. От друга страна започна да се оказва, че се изискват и все по-големи инвестиции в тях. Това е истината. Вече не става просто пускаш нещо много готино и то стига до максимално много хора. За съжаление, тези времена минаха. Сега, това са трудностите. Тук ще имаме много работа по тази линия. Виждате отгоре, нали, блести най-вече липса на финансиране, трудния достъп до публиките, недостатъчна видимост, административни бюрократични пречки, липса на партньорства мрежи излиза доста със слаб резултат, което е много добре, според мен, защото показва, че ние така или иначе тази общност вече е започнала да се организира, самоорганизира. И ето, излиза нуждата от огромна инвестиция в реклама с доста висок резултат. Сега, тук има един много симпатичен въпрос. Какво ви пречи най-много? Прекалено малката липса на държавата или прекалено голямата, прекалено многото намеса на държавата? Само 3,2% са отговорили, че това, че по някакъв начин държавата се намесва в този сектор е проблем. Дали е проблем или не, ще имаме възможност да го обясняваме през деня, но истината е, че все по-малко културни продукти могат да стигнат до публика без държавно, общинско или всякакво институционално финансиране. Това дали е добре за средата или не, както казах, ще си говорим днес, просто това показва какви са нагласите на нашите респонденти. И това вече малко повече детайли, така обобщено. Пазар и публика, задържане на аудитории, нужда от постоянен пиар и комуникация, не кампанийно, само около премиера или някакъв нов проект. От друга страна, знаем колко е сериозен проблема с информационния шум и пренасищането. В интерес на истината, напоследък всички сме забелязали колко много събития се случват в града ни и колко много шум има в системата, което означава, че е много трудно човек се ориентира кое си струва, кое не си струва. Също така липсата на обективна критика, това е един също въпрос, който може би трябва да се засегне днес. Показва, че води до това, че хората трудно се ориентират за качеството на продуктите. Отбелязваме по някакъв начин и поколенческа динамика, защото децата порастват, сменят си интересите и ние всяка година се опитваме да си отгледаме нова и нова аудитория. За комуникациите и капацитета, по принцип, това също е една много сериозна тема. Подценява се професионалните комуникации. Аз ще ви кажа защо се подценява, защото никога нямаме пари за тях. И в общи линии излиза така, че всъщност ние пестиме от това, което на практика най-много би ни донесло видимост и най-много би ни донесло внимание от страна на аудиторията. Но по принцип пиара и защо комуникациите с медиите и с различните аудитории винаги е подценявано и винаги се смята, че какво пък толкова, нали?
аз ще обада на този или на оня и ще свърша работа, но не винаги е така, за съжаление. Други въпроси за административния и организационен капацитет, особено за дългосрочно планиране. Нямаме начин да измерваме познатост, нямаме метрики, нямаме инсайти, не можем да мерим публика. Изобщо, всъщност, ние на практика, освен хората, които дойдат на определено събитие, броя продадени билети или така, броя продажби изобщо, нали, така на снимките дали има хора или няма в общи линии. Това е един от начините да мерим успеха на едно събитие. Финансовата и институционалната среда вече споменахме. Липсата на предвидимост идва и от една страна факта, че прекалено много се вдигат цените малко или много, дори в този сектор, и то е абсолютно нормално. Няма как един билет за театър, примерно, да струва 8 лева, когато, нали, сега за 8 лева, честно казано, вече на някои места и капучино човек не може да си купи. Така че в общи линии тук предизвикателството е повече от ясно. Системните предизвикателства са обаче нещо, което можем да променяме и да влияем от тях. Това е бюрокрацията, неясни правила, пренасищането със събития, вече го споменахме, и многото безплатни формати. Това също е един проблем, който ни се иска в една от последващите ни, така, може би следващото ни издание, да коментираме конкретно. Не само го загадваме, защото така наречените безплатни формати, значи първо ние всички знаем, че няма нищо безплатно. Нали? Това е повече от ясно, че дори когато няма платен достъп за публиката, това означава, че някой друг го е платил това нещо. Въпросът е какво е платил той, дали му са му излезли сметките и в крайна сметка дали това събитие е за сметка на организатора или за сметка на в общи линии на разпределен нали, тази цена върху всички участници, което би било така доста по-справедливо. А и в крайна сметка, когато говорим за предприемачество, нормално е и е време да признаем, че в крайна сметка понякога нали, ти е достатъчно само да реализираш една идея, но в повечето случаи така е добре, да се казва, да ти излязат сметки. Общо линии мисля, че няма нищо срамно в това. Това са отговорите на въпроса, кои са основните източници на финансиране. Ето тук лъсва това, че всъщност повечето хора разчитат на собствените си инвестиции. Общински програми, държавни, европейски и така нататък. Другите, които излизат много хубаво, са частни спонсори и донори. Ще имаме днес панел, който също ще представи и гледната точка на компаниите, които подкрепят сектора, защото те и тяхната роля е доста голяма. В интерес на истината, нашето наблюдение, че са напоследък, че доста голям шифт има между инвестициите, които бяха скоро в по-малки, по-бутикови събития, сега нали, се търсят големите формати, по-голямата така масовост, има дори една ориентация към нали, малко или много по-скоро към зрелища, отколкото към култура, но това са едни тенденции, които нали, идеята е точно днес ние да осмислим по някакъв начин. Така, тук вече общината, надявам се да има някои от представителите на общината, по-късно днес ще бъде при нас Биляна Генова, директор на дирекция култура, която ще може да сподели гледната точка на общината, която често е наш партньор в тези събития. Тук показваме, че хората като цяло не заемат някакси позиция, достатъчна ли е намеса на общината, активно ли подкрепи или не активно. Може би нямаме достатъчно информация, съдиме по така спорадични свои впечатления и стигаме до проблема, т.е. не проблема, въпроса за добрите практики. Сега тук естествено най-ново естествено всичко, което говорихме до момента, нали, така се стига по естествен път до по-лесния достъп до финансиране. По-малко административна тежест, повече обучение между секторни връзки, между другото това, което днес правиме, е едно от тези неща. Надявам се да има смисъл и наистина да поставим основата на нещо, което има така дълъг живот.
Опростяване на процедурите и по-добра комуникация между институции, бизнес и културна общност е нещо, което всички очакваме да се случи, да видим кога и как ще стане това нещо. Каква оценка дават нашите участници всъщност на общината в различните проявления на нейната грижа за културата в града? Най-висока оценка се дава на финансирането на открити сцени и събития. Поддържането на културните институти, разбира се, това е вменено по дефолт на общината, така че няма как това да не се случва. Как се случва, вече това е една друга тема. Ние тук говорим не за тези хора, които получават заплата на общинско и държавно ниво, за да се занимават с култура, а на тези като нас, които го правят със собствена сметка и на собствен риск. Тук намаляват вече нещата надолу, виждате ги. Искам да отбележа и развитието на култура в кварталите. Има един определено осезаем опит на Столична община последните години да децентрализира събитията, които се случват в центъра на града и да ги извади по периферията, да можем да се случва нещо друго в този град, а не само на Славейков и пред НДК. Доколко това така е успешно, ще преценим малко по-нататък. И сега, какво бихме си пожелали, пак виждате какво бихме си пожелали, те нещата малко или повече да бъдат в една и съща посока. Сега тук излизат обаче по-интересни въпроси, като повече интерсекторни връзки, това е нещо, което според мен трябва да отбележим. Членство в международни организации, това също е нещо, което може би по някакъв начин трябва ние, може би сами като общност или с помощта на професионални организации да ускорим като процес. По-голям достъп до информация и обучение, това е нещо, което също можем сами да си помогнем, ето започваме по някакъв начин. Не само ние, разбира се, аз съм длъжна да кажа, че не само ние правим такива срещи, обучения, аз мисля, че лятото бях, тя по-скоро, по-късно ще каже Адриана Михайлова от Градоскоп, София, Impact Agency ще бъде при нас. Тя ще разкаже по-подробно, но те правиха една подобна среща в Сточна гара, която осмисляше обживяването и трансформацията на изоставени градски пространства, за да могат те да заживеят нов културен живот. Тяхната среща също беше много приятна, много смислена, така че явно почва да се поставя началото на такъв тип диалог, вътрешен. Специализирани форуми и мрежи, това е нещо, което надявам се предстои също. И тук има сега, като говорим за ключови промени, не знам виждали са достатъчно добре, но те са три насоките, може би няма нужда да минавам толкова в детайли. Но финансовата административната рамка вече разбрахме повече пари, по-малко бюрокрация, управление, експертиза и партньорство, това, което говорихме преди малко, как да се обучаваме, как да обменяме добри практики, как да си помагаме един на друг, как да членуваме в организации, дори най-вече международни колаборации, споделени мрежи, предприемачите институциите да действат съвместно, а не като конкуренти. Това също е много ключов аспект от тази препоръка. Културна екосистема и публичност. Това е така интересен елемент. Това, което споменах и преди, разширяване на културния живот извън центъра на града, повече сцени, фестивали, събития в кварталите. Това излиза доста, между другото. Може би е някакси за сега наше желание, но може би то произлиза от факта, че виждаме ниша, която не е достатъчно добре разработена. Подкрепа за малки постоянни инициативи вместо единични мащабни проекти, интегриране на изкуството в градската среда, повече съвременна култура и творчески риск, отваряне на медиите към независимите артисти, едно много добро пожелание, по-добра комуникация и видимост, партньорство с медии, достъп до рекламни канали на преференциални цени. Това бих искала да доживея да го видя, но нищо не пречи да си помечтаем. Това е представянето на резултатите от нашата анкета. Те дават една много добра основа на всички разговори днес. Ако имате някакви конкретни въпроси, ние между другото тази анкета ще я качим,
ще бъде достъпна публично и всички ще можете да се запознаете с нея, но тя така или иначе и днес ще може да даде достатъчно добра представа на всички за това какво стои на дневен ред пред цялата ни общност и какво е добре да комуникираме днес. Сега да представя следващия ни участник, Яна Стефанова, която ще ни разкаже за един много